Gue kamera tak. Jangan bilang asyik. Enggak asyik ya. Работяти, обречени на живот. Работяти в затвора на Демогири. Аскабан. Хари Потър. Аскабан. Хари Потър е в Аскабан. Учи му там. Ей, Паркова! Надолу тазва. Здравей, снимайте. Не брах, аз се обарен тука. Тук има помък на пътя. Ханамън, чифли. Кетин. Ханамън, се да поиски.